Здравейте на всички! Как сте днес? Днес е четвъртък! Днес времето при нас е откачило. Почти 26 градуса го дава днес. Даже 26 сигурно ще има. Коса! Коса! И от сега яцка жега. Направо ужас. Умирам. Бяхме си свикнали вече на по 20 градуса. Какво, мамо? И станала съм днеска доста раничко. Правих на ничето бананови палачинки. Тя си хапна. Ето я сега тук. Тя спа между другото страшно много. Обаче всяка вечер идва при нас. Заспива си в нейното легло, спи си към 1 часа като стане през нощта и туп-туп-туп-туп-туп. И идва при мама и тати. И днеска спа до почти 10 часа. Та затова закуси по-късно. То сега е 11:30, тя закуси вече. Но закуси по-късничко. И така. Аз нагласих някои неща за болницата. Знаете, купих си тези, това сакче. И вътре има едно несесерче също. Липсват ми някои неща, плюс това не знам как да организирам малко чантата отвътре. Не ми се събира с как това просто да влезе вътре, че да не трябва да се носи отделно. Но сега ще ви покажа. То няма много неща за взимане. Тук съм си нагласила. Тук има неща за бебето, тук има неща за мен. Това тук е на нощница за кърмене. Има тук няколко тениски и блузки с 3/4 ръкав. Два такива клина ще имам, черни. Черни клинове за бремени. И едно свитчерче, това е просто ако ми стане малко хладно да се наметна с нещо. От друга страна имам тук... В ето това джобче съм си взела 2 чифта чорапи и долни гащи. И тук в ето това куфарче, което си бях взела от Росмана, съм сложила. И сутиен за кърмене ще сложа, но ми съхне там на простора. Тук съм сложила козметични неща. Като душ гел, дезодорант, почти не мирише, един серум за коса, тъй като може да се използва и на мокра коса, да не взимам и балсам. Реших да взема просто ето това и като изляза от банята да си слагам от него. Тук имам една мостричка на кремче за лице и реших просто да взема нея, да, с нея да се намажа. Малко шампуан. Тук имам измивно за лице, което реших да сложа в това шенце с помпичка. Тук имам една четка за зъби. Бях убедена, че имам кутийка за четката, защото така малко не е много добре да стои. Но нямам. Така че или трябва да си купя, или просто е така ще стои и карай да върви. И една паста за зъби. Тук имам един балсам за устни. И това са такива тампони за сутиена, да попиват, ако излиза преклено много мляко. Тук едни носни кърпички, една шноличка, ластици за коса. И това е. Само ми липсва тук четка за коса. И какво друго? Май това е всичко, което използвам по принцип. Тъй, че имам за лицето да си го измия, да си сложа крем, за косата имам да си измия косата и да си сложа след това малко серум. Четка за коса липсва, както казах. Душ гел, дезодорант за подмишници. И това е цялата история горе-долу. Каквото ми липсва, още малко време имам. Също така трябва да нося, разбира се,
Зарядно за телефон. Зарядно за камерата. Документите. Документи като мутерпас, лични карти, портфели, но то това си ми стои в другата раница. А пък тук съм нагласила за бебето някои неща. Първо, направо ще ги изкарам да ви ги покажа. Само връхно нещо. Връхна дреха за бебето ми липсва, но идея си нямам какво ще бъде. Тъй като тук времето, както ви казах в по-миналия влог, е ужасно и не знам как да го облика това бебе. Как да облечем бебчо, не знаем. Та, взела съм. Тук съм нагласила едно боди с дълго ръкавче. Друго боди с късо ръкавче. Две блузки. Като тази е по-дебела материя, а тази е по-тъничка. Тази е такава. Тази е такава и са комплект с тези гащички. Тази с това. И тази с тези. Значи, след това отдолу ще му се обуят едни чорапки на бебчето. Чорапчици. За отгоре шапчица. Също така съм взела едно ромпърче за всеки случай. Да си имаме. То там в болницата има дрехи, има памперси, има всичко. Така че всъщност няма да ми трябва много неща, но се чуди просто какво да облека. И взех си една такава пеленка, случайно ако ми потрябва. С нищо много ги използвах. Та да. И само връхно, не знам дали да бъде по-дебело или по-тънко, или... И аз не знам. Обувки, разбира се, няма. Обувки по-нататък. Имаме едно одеялце за кошчето за колата. И сега ще ви покажа и него. Него ще го наглася направо на кошчето да стои. Изпрани са всички неща. Шапчици имам тук. Една такава. Тази е по-големичка. По-широка. Тази е малко по-маничка. Та не знам коя ще е по-удобна. И така. Тук сега пак ще ги мушна. Памперси, кърпи, такива неща няма нужда. От абсолютно друго няма нужда. Всичко си има там в болницата. Просто единствено са дрехите. Дрехи и козметика за мен е там, като отида да не стоя мръсна и некъпана. Мамо, дай шапката на бебето. Бебони. А пък за столчето на колата имаме ето това одеялце. Той е доста дебеличко. Така че... мисля, може би просто да взема някакво... малко тънко, по-тънко якенце. То не знам... всъщност не знам кога ще родя, дали ще родя. Днеска е 26 градуса, утре може да е 20. Другата седмица дават 18 градуса. Та, да. Одялото е дебеличко, така че може да издържи до вкъщи просто с едно одялце. Да не е. Не, това не се търкаля по земята. Ния. Ще стоиш наказана на стола. Пусни. Ей. Много ме ядосваш ти нещо. Дай шапките на бебето. Дай шапките. Щях да забравя, ще си сложа в несесерчето също така ето това кремче с ланолин на марката Лансинох, което е за гърди, ако се нацепят зърната и така. И биберонки, които първо ще стерилизирам, после ще ги прибира в несесерчето. Днес навън е много топличко. 26 градуса. Нищо е по-къси дрешки.
И ще сядаме да обядваме. Тук съм изпекла един флямкухен, който вчера взехме от пенито. Тук ничето сега ще хапне с малко краставички доматки. Той има шунка, лук. Много е вкусно. И аз ще си хапна тук, каквото има. Нали, мамо? И после ще излизаме. Ето колко часа? 3. Так, ма до 3:30. Да си хапнем и ще ходим навън. Ходихме в парка, върнахме се и току-що изкъпахме ничето. И Гошко е взел Сьомага. Много-много не ми се яде риба. Ама какво да правя? Плюс това тя е много. Трябва да видя да отрежа половината и другата половина да я прибера в фризера. Защото това ще е прекалено много месо. Прекалено много риба. Въобще колко килограма е това нещо? Кило 320. О, Боже. Така че ще видя сега да я овкуся. Ще сложа малко чесънче. Аз така си я овкусявам с... чесънче, с зехтинче, с... Какво правиш, бе, мамо? Цариса. Не? Цариса. Динозавър? Оле, Боже. Ау! Кой капана? Значи тази рибка ще изпека, а пък ето тази ще прибира в фризера, защото ще стане прекалено много. А пък и то от сьомгата не се яде много-много. В смисъл такъв на нас ни накъртва, става ни тежко. Така че едно парченце ни е достатъчно. И ще... ако остане още едно утре, нечето да си го обядва. Добре ще бъде. Та, тук съм си направила смес от чесън, соев сос, зехтин, малко лимонов сок. О, забравих. И копър слагам вътре. Копър. Сега ще сложа и копърче. Ето така. Накълцам копър. И сега ще намажа рибката. Хубаво, обилно. И ще е мощна да се пече. Ето така. Не ми седе много риба, обаче какво да правя? Ще си хапне едно парченце. И ще направя една зелена салата. Гошко взел зелена салата. Ще направя една зелена салата с... Зелена салата? Пресен лук, морковче ще настържа, малко краставичка има. И това ще сложа. Олио. Оцет, сол и така. Едва му говоря вече. Ама, ние си хапва с домаче, защото зелена салата съм сигурна, че няма да я яде. Вкусна ли рибката, мам? Май да. Май ти го отразвам пред лопатките пак. Да, вчима. А, така. Браво. Рибката добре изглежда. За десерт имаме биричка. Как ме гледа Горго? Имаме грозде. Мият се там на мивката след ядене. Цялата е мазна ние от рибата. Чакаме тук да малко.
Постоянно мхм. Мхм. Браво, Нания. Измита, хубаво. А, така, бърши се. Ко? Браво. Измита. Гроздиша папкаш ли? Много е хубаво, мама. Сладко, сладко. Ама ръбка е с зъбки. Не цяло. Той с пръщчета се дърпа. Сигурно. Ли, как може да го махнеш, мама? Кой имаш? Чепка. Чепка. Хайде, яш гроздото. Сладко, сладко. Как? Ала? Ала? Ти? Че хубаво. Гъти. О, какво стана с машинка? Пашка. Какво има машинка тук? Пашка. Опашка ли? Пашка. Етикети има. Етикети? Дай, среши малко косата. Среши косата, виж коя е рожава. И с татуировката още ни, още не се е измила. Лепенката от ръчичката. На ния ръчичката. Още не сме я измили. Не дава да се търка.